За всички, които се интересуват от аура камера, искам да покажа последните си изследвания на мои пациенти. И кое е интересното тук? Няколко са снимките, заедно с диагностиката. Тук долу може да видите датата и часа. Ето на едната. На втората, това е една и съща жена, 14 часа и 4 минути, 14 часа и 6 минути, 14 часа и 9 минути. Какво искам да отбележа, което е много важно, че ето тук на първата снимка се забелязва един много голям енергиен блокаж, ето това черно пето към дясната ръка. На дамата, тук са, много набързо ще кажа, това са чакрите, нивата на енергия, интуитивна, емоционална, ментална, физическа, тук долу ин и ян, на радара или размера на аурата. За мен са важни, видимо, ето тези черни дупки, така наречените, и ин и ян. Тук виждате 33 на 67. След като попитах дамата какво е станало в дясно, има счупване на дясна ръка, на 5 годинки е била, с двете кости, лъчева радиална и много тежко емоционално събитие в болницата. Значи през целия престой там, около седмица, не са пускани родителите, много тежко това 5-годишно момиченце е преживяла и подигравките на санитарките и на другите деца и въобще емоционално тя е била просто съкрушена. Също е важно да се види и ето тук стреса и на клетъчно ниво, стреса на клетките. Преди това беше към водещата бяла топчица, към стреса. Направих една терапевтична сесия за изчистване на всички тези негативни емоции от миналото. И виждате, това е около 15 минути, които не са малко, между другото, за такова интензивно работене. И вече на втората диагностика и снимка виждате как тук вече се е запълнила, изчистено е. Просто цялата дясна страна е лудо заредена от енергия. Тук са се повишили показателите и ин и ян вече е 43 на 57. Вижте каква разлика за 15 минути. Емоциометъра е стабилизиран и ето тази бяла точица тук отчита от жълто към вече светло-син цвят. След още малко работа и визуализация с медитация, разбира се, с мини техники, които приложих, преминаваме на следващата снимка, няколко минути по-късно. И вече тук имаме към релакса, към релаксирано състояние, клетъчното ниво, докато накрая, след половин час, вижте каква голяма разлика има и ето тук в всички енергии, които са от 4 на 6, почти всички. Така, сега ще ви пусна и нейното изказване, за да може да го чуете. Представяла, че това нещо, което ми казват, е възможно да ми повлияе до такава степен подсъзнание. Нещо, което се е случило, когато съм била на 5 години и аз съм го забравила. Ама буквално съм го забравила, це ме накара с детайли да си спомня абсолютно всичко, каквото съм преживяла в този ден, как съм се чувствала. Неща, които никога не съм се замисляла, че съм ги преживяла. Имах счупване на дясната ръка и то на двете главни кости. Не знала, камерата ми излезе, че имам проблем с дясната ръка. И те като ме попита, аз казах, че нямам проблем, нищо не ме боли. И
казах, възможно ли е да е стара травма от детството? Тогава съм била на 5 години. Тя каза, възможно е. Върнаме чрез медитация до момента. Спомних си всичко, как съм се чувствала, как съм била обидена тогава от санитарки, от там бях с мен, ми се подиграваха. Нашите не ги допускаха до мен на свиждане и просто до такава степен се върнах там чрез медитацията, че го преживях отново. Беше много странно. Наистина. Даже се разплаках, имах сълзи и след като изчистихме и благодарих на малкото място, аурата ми светна в синьо и беше всичко наред. Много, много интересно. Аз съм много щастлива за разрешаването на този случай. Много просто казвам ви един пример, в който това е направо спасение. Иска да кажа нещо, ми направи впечатление, че те ме пита, кажи как се чувствала тогава, върни се. И аз казвам и страх, там, кажи, какво си яла? И аз тогава се сещам, откъде дойде на цена гъл, ме пита какво съм яла. Аз тогава не съм яла и съм яла само едни череши и една баничка, което това го бях забравила съвсем. Как направо там ме стрелна, какво си яла? Изведнага ми да съм яла череши. Детското отделение в Пирогов. Да, мама и тата ми ги пращаха и аз докато ям, аз рева, защото знам, че са от тях и те ги няма при мен. Виждате ли какъв линк се създава тук? Каква връзка с черешата? Черешата е любов. А го бях забравила това нещо. Просто много е странно. Наистина, ако имате някога възможност, направете си такова изследване. Имам разширена вена, тук точно на дясната ръка и аз мисля си в продължение на годините, когато ми се образува, че може би е от нараняването на ръката, примерно, и си ми се потува от време на време. Емоциите влияят на физическото тяло и кажеш след няколко месеца и за изчезването на тази вена. Аз имам много жени с вени по краката, които изчиствайки такива постдраматични събития, също изчезнаха. Така, чухте и доказателствата. Аз нямам какво повече да ви кажа. Случаите от този род, когато емоциите блокират енергийното тяло, са много в моята практика. Радвам се, щастлива съм, че мога да ви бъда полезна и да изчистваме заедно тези блокажи, да се живеете живота. Здрави, млади и красиви, богати и щастливи, с много обич